емисията ще видите. Иззеха още културни ценности от офиса на Васил Божков. След катастрофата започва ремонт на автомагистрала Тракия. Седмокласници под карантина не могат да се запишат в гимназиите. Добър вечер на 13 юли. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Иззеха още културни ценности от офиса на Васил Божков. В хода на претърсванията се изземват още предмети, притежаващи белезите на движими културни ценности. Общият им брой надхвърля многократно регистрираните от обвиняемия Васил Божков едва 212 артефакта. Всички действия, свързани с изземване на описаните вещи, се извършват при стриктно спазване на практиките за опаковане, транспортиране и съхранение на артефакти с оглед максимално запазване на автентичността им, съобщават още от прокуратурата. Четиримата бивши гранични полицаи от Бургас, обвинени за убийството на турски рибар-нарушител, се надяват държавата да продължава да ги подкрепя. Както ви съобщихме в новините на канал 0, с решение на Върховният наказателен съд, миналия четвъртък Турция издаде червена бюлетина на Интерпол за българите. Това е възможно най-крайната мярка, с която се издирват терористи. Въпреки че сагата се точи вече 12 години, за екс-граничарите кошмарът няма изгледи да приключва. В България разследването срещу Михаил Цонков, Николай Петков, Живко Петков и Никола Костов беше прекратено от военна прокуратура и обвинението се произнесе, че те са изпълнявали служебния си дълг. Европейският съд също не ги намери за виновни. В Турция обаче миналата година делото срещу тях беше изненадващо възобновено и с последните събития примката около мъжете се затяга. По закона в Турция се издава червена бюлетина единствено и само за тероризъм. При положение, че на нас не издават червена бюлетина, по-дам в предишни разговори с нашия адвокат, който в турска страна, той ни заяви, че по принцип не би трябвало да ви издадат червена бюлетина, защото не е толкова тежко престъплението. Тежко обвинението, но явно това стана факт. Те изискват документи по делото. Делото беше водено много коректно, продължително, много обстойно и в него всички доказателства са факт, на базата на което ние не сме подведени под съд, а просто беше разгледан до съдебен процес. Но това е притеснителното, защото в един определен момент не можем да обясним на всички държави в цял свят, че примерно ние сме си гледали работата и че при излизане в чужбина никой от нас няма съмнение, че в България нищо няма да се случи, никой от тук няма да напрати в Турция. Но... нали? Света не е само България. Турският адвокат Джушкун Мула, който защитава правата на българите, е заявил, че не би трябвало да се издирват с червена бюлетина на Интерпол, тъй като случаят им не е с толкова тежко обвинение. Тежко е за всички нас. Собствената държава. Да, затворници в държава. Това означава. Ние нямаме право да излизаме никъде, да напускаме границата на Република България. Нали? Имаме уверението на институциите, че няма да напредадат. В момента, в който отидем в чужда държава, те имат пълното основание да бъдем задържани и предадени съответно на Република Турция. Нямаме основание да бъдем недоволни, никой от нас не е присъствал там. Всичко, което се случва, е на базата на протоколите. Ние добиваме информация, поддържаме връзка с нашия адвокат, смятаме, че той коректно си гледа работата. Всичко това, което той е внесъл в съда, е съгласувано с нас. Страховете ни са такива, че ние нямаме право да напускаме границата на Република България, че може да бъдем задържани, екстрадирани. Очаквам в лицето на българската държава и всички институции този въпрос да се реши веднъж завинаги. Това, че имаме някакви уверения, че няма да напредадат, мен лично това не ме устройва. Аз искам да бъда напълно оправдан и да се свалят абсолютно всички обвинения от мен и от колегите.
Ексграничарите са благодарни за подкрепата, която им оказва както държавата, така и обществото от 2008 година насам. Следващото дело в Турция е насрочено за 2 февруари 2021 година. Междувременно се оказа, че роднини на турския браконьер продължават да нарушават държавната ни граница и свободно да ловят риба в български териториални води. Върховната административна прокуратура сезира транспортният министър Росен Желязков да започне незабавна проверка за концесията на пристанищен терминал Росенец. В момента Върховната административна прокуратура е образувала преписка. Припомняме, че в събота се проведе протестно масово ходене на плаж Росенец. Акцията дойде след като лидерът на Да България и съпартиецът му Иво Мирчев не бяха допуснати до морския бряг в близост до лятната резиденция на почетния председател на ДПС Ахмед Доган. Нов документ доказва връзка на братя Бобокови с опасните отпадъци край Червен бряг, съобщиха от прокуратурата. В имот в местност Лаката е открито нерегламентирано съхранение на опасни отпадъци. Същите са били предадени за съхранение от дружество от група Момбат на търговско дружество, което не притежава нужните инсталации и са били заровени в местността Лаката. Очаква се общото количество опасен отпадък да надхвърли 180 тона. Междувременно е установено, че част от този опасен отпадък е бил заровен и в стопанство в село Рубци. Магистрала Тракия в посока София вече е отворена за движение след тежката катастрофа вчера следобед. През септември ще започне ремонт на участъка от магистралата, където стана тежката катастрофа с 5 жертви в неделя. Припомняме, че турски тир премина през мантинела и се удари в 5 коли в насрещното движение. Представители на АПИ и пътни експерти взеха решение във вторник сутринта да започне цялостна инспекция на участъка на магистралата. Обсъдена бе и идеята за забрана за движение на тирове в дните петък и неделя. Тя беше отхвърлена с мотива, че това ще бъде пагубно за икономиката на страната в периода на пандемия. А пътни експерти намират още обяснения за тежкия инцидент. Не до там надеждната конструкция на мантинелите, както и това, че трафикът на тирове в дните от петък до неделя не е забранен. 5 души починаха на място, а други 6 бяха ранени. Сред пострадалите е и 2-годишно дете, което е с опасност за живота. Загинал е шофьорът на турския тир. Все още не са ясни причините за трагедията. Възможно е шофьорът на камиона да е заспал или да е бил преуморен. Тирът е пътувал от Амстердам за Турция, като е превозвал козметични материали. Отново се е образувала опашка на границата ни с Гърция. Колоната от автомобили на пункт Кулата обаче за сега преминава сравнително бързо. Всички, които пътуват към южната ни съседка, преминават границата с QR-код, генериран тази нощ около 0 часа. Припомняме, че от 15 юли в Гърция ще може да се влиза само с отрицателен PCR-тест, който е направен до 72 часа преди пътуването и ще трябва да е преведен на английски език. Днес излезе първото класиране за прием в гимназиите. Приетите по първо желание бъдещи осмокласници трябва да се запишат най-късно до 16 юли. За неочакван проблем обаче сигнализираха от Регионалното управление по образование в Бургас. Оказва се, че доста ученици в момента са под карантина, което поставя под въпрос записването им в желаното учебно заведение. Веднага след публикуването на първото класиране тази сутрин, телефоните в управлението са започнали да звънят. Обадиха ни са много родители, на които децата са под карантина, а има и цели фамилии, които са поставени под карантина, което поставя в невъзможност лично детето или родителя да отиде в училището, в което е класирано детето и да се запише. В момента от Регионалното управление по образование изготвят образец на пълномощно, с което близък на карантинираните семейства да успее да подаде документите за кандидатстване. До края на деня документът ще бъде качен на сайта, увери Виолета Илиева, тъй като записването започва утре. Същия образец ще изпратим и до всеки директор на приемащо училище. Да знаят директорите, че това е документ, изработен от Регионалното управление на образованието Бургас. Ние няма да искаме това пълномощно да се заверява нотариално.
вътре да бъдат вписани всички реквизити, които са необходими за упълномощаване на определено лице. Допълнителен проблем може да се окаже и издаването на медицинско свидетелство, което някои професионални гимназии задължително изискват. Как и по какъв начин това ще се случи? Предполагам и по телефон, и по интернет, и по електронна поща, тъй като тези деца, те си имат личен лекар, личният лекар знае техния статус и мисля, че безпроблемно това може да бъде издадено. Записването след първо класиране продължава до 16 юли. От РУО Бургас се надяват всички, включително учениците под карантина, да се запишат успешно. Турист в Слънчев бряг е хвърлил камера на датската национална телевизия в морето. Това съобщиха от областната дирекция на МВР Бургас. Инцидентът се е разиграл 40 минути след полунощ в петък. 39-годишната датска гражданка, видеооператор към датската национална телевизия, която била отседнала заедно с колежките си в Слънчев бряг, снимала нощен репортаж в района на Крайбрежната алея. Докато снимала непознат мъж и грабнал служебната професионална видеокамера заедно с пълния и комплекс оборудване. Всичко на обща стойност 112 000 лева, след което побягнал към морето и хвърлил оборудването и видеокамерата във водата. Операторката подала сигнал за случая в местното полицейско управление. Органите на реда реагирали бързо и установили извършителя. Оказало се, че това е 26-годишен турист от Дания, отседнал в Слънчев бряг. До момента са разпитани свидетели, а датчанинът не е дал адекватно обяснение за извършеното деяние. По случай е образувано досъдебно производство. Взрив на американски боен кораб в Сан-Диего рани най-малко 21 моряци. 260-метровият десантен кораб бил закотвен във военното пристанище на Сан-Диего. Все още не е ясно какво е предизвикало експлозията. Десетки екипи се отзоваха на сигнала за инцидента. Часове наред огънят продължаваше да гори на борда. Според изявление на флота, там е имало около 160 моряци. Пострадалите не са в тежко състояние. Пожарът предизвика спешна евакуация на още няколко кораба и на персонала на пристанището. Екзотични пеперуди от цял свят отново привличат малки и големи на експоцентър Флора. Посетителите на изложбата могат да наблюдават как красивите насекоми от тропиците се раждат от какавида. Любимата на малки и големи изложба на живи екзотични пеперуди представя синята и бялата морфо пеперуди, пеперуда лястовичка и пеперуда сова. Бургазлии и гости на града вече се наслаждават на новите екзотични крилати. Хубаво, да. Хубаво за децата е полезно, че научат нещо ново. Малкото не научи нищо, но голямото ще научи доста. Хубаво, интересно, не знаех, че има такава изложба. Случайно научихме и не сме били отдавна в Бургас. Летуващи сме. Много полезно. В изложбата са включени множество модели, като всяка седмица те се подменят с нови екземпляри. За насекомите са създадени условия, които в максимална степен пресъздават естествената им среда на живот. Тя включва тропическа растителност, висока влажност и температура над 30 градуса. Буквално виждаме как от една какавида се излюпва изключително красиво създание, каквото е пеперудата. Жизненият цикъл на пеперудата е в рамките на няколко дни и нейната основна задача е да снесе яйца. Ние се гордеем в нашата изложба с това, че получавайки какавиди, от тях се излюпват пеперуди, при нас насят яйца, от яйцата се развиват и гасейниците. Общо взето завъртаме целият жизнен цикъл на насекомото. Та пеперуда се излюпва за 2-3 минути, след това тя трябва да опъне своите крила. Те се излюпват в това състояние, ето така с нагънати крила. Имат течност, може да забележите, че техните коремчета са малко по-големи и дебели, както всеки може да си определи. И всъщност тази течност от коремчета попада в крилата. След като попадне в крилата, крилата се увлажняват и трябва да бъдат изсушени. С това пеперуда прекарва още известно време на самата кръгвита, когато всъщност този период е най- уязвим. Екзотичното шоу на папагали пък ще бъде представено в четвъртък отново на експоцентър Флора. Там ще могат да се видят пернати, които карат велосипед, подреждат пъзел и смятат математически задачи. Организатор на изложбите е Община Бургас.
Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.